Местната данъчна администрация на Община Босилеград припомня всички динакоплаци, че до 15 август са длъжни да заплатят третата вноска на местните приходи. Касае се за данъците на имуществото на физически и юридически лица и местните комунални такси за изтъкване на фирми на деловите обекти. Средовното плащане на данъците динакоплаците избягват плащане на ликви. Агенцията за приватизация в петък на 15 август на своята интернет страница ще публикува публична покана за изразяване на интерес от страна на инвеститори за приватизация на 502 дружества с дъщерни дружества, съгласно новия закон за приватизация, който вчера влезе в сила. Както бе обявено от Агенцията за приватизация, публичното обявена на поканите ще бъде публикувано в Financial Times и в националните медии. Публичната покана ще се отнася до предприятия, които се занимават с обществена информация и комуникация, които ще се приватизират в рамките на новия закон за приватизация. Агенцията няма да публикува публична покана за фирми, които не имат хора с увреждания и компании в сектора на отбраната, както си имам предвид, че тези субекти в съответствие с закона за приватизация в момента са освободени от приватизация, се сочи в съобщението на Агенцията за приватизация центъра на Враня в комплекса Лепа Брена вчера официално бе открита поликлиника Магнет МД Вранье, специализирана за диагностика с магнетен резонанс, единствена в Чински регион. Пациентите от Чински регион и Косовско поморавие вече няма да ходят в Лескова ниш на прегледи, а снимането на главата, кръста, костите и корема в тази вранска поликлиника ще бъдат извършавани всеки ден. Снимането на главата с магнетен резонанс ще струва 12 000 динара. Снимане с контраст струва още 5000 динара, а снимането на коляно 8000 динара. В поликлиниката за начало ще работи един радиоложки техника, а четенето на снимките ще извършават лекари от Нишкия клиничен център, казва собственикът на здравното заведение Димитрий Йованович. Той уточнява, че има възможност да бъде направен договор с Републиканския фонд за здравно осигуряване, за да може снимането на пациентите с магнетен резонанс да бъде на сметка на фонда. Поликлиниката ще работи в специализирани кабинети и лаборатория. Заместник министра на образованието Любиша Антониевич каза, че в Сърбия 40% от населението не са завършили средно образование и нямат каквото и да било трудова квалификация. Последните данни от препрояването показват, че процентът на населението над 15 години без завършено основно. Показват, че процентът в Сърбия, 17% от населението нямат завършено основно училище. Около 23% от гражданите на Сърбия са завършили само основно образование, каза Антониевич. Според данни от Републикански институт по статистика, получени от препрояването, проведено през 2011 година, без никакви квалификации са били 2,68% от населението. 11% на 100 не са имали завършено основно образование, 20,76% са завършили само основно училище. Тенденцията на по света, включително и в нашата страна, е, че грамотността трябва да бъде доведена до задоволително равнище. Едно от основните условия за наемане на работа е най-малко завършено основно училище, казва Антониевич и добавя, че Сърбия има 13 основни училища за възрастни и че в проектът Втори шанс предвижда безплатно обучение за възрасти в 70 редовни училища. За православните вярващи днес започва Великогоспоинския пост, с който се подготвят за празник Успение Богородично, който честваме на 28 август. Великогосподинският пост винаги започва на светите мъченици Макаеви на 14 август, поред Григоранския календар и продължава 14 дни, установена в честно Успение на света Богородица, което се отбелязва деня, който Богородица се възкачва на небето. По време на този пост се използват растителни храни, приготвени във вода, с изключение на събота и неделя, когато е разрешено използване на олио и вино. Риба по време на този пост се яде на празник преображение Господния на 19 август. Някога по време на този пост, който е един от строгите, са били забранени публични събития и мероприятия. В Босилеград утре ще се задържи слънчево и топло, максимална температура 31 градуса.